Къде отиде, бе? За компанията дай. Ко се смееш, бе? А? Ко се смееш, към бе? Смешно, бе. Ко става, маняк? Какво стана? Нещо гръмна. Гръмна нещо? Ама някакъв пожар. Бати маняка. Нещо гръмна. Какво стана? Да не търси нещо, да не стара нещо, бе. Не е гръмна. Коя е гръмна? А? Питал с покал гръмна. Какво се опикал са? Къде са? Давай го чека! Бом! Давай го чека! Витама телек! Дай му! Гръмна, давай го чека! Давай го чека! Той е сгоря! Нямам повече. Вътре! Няма на къче! Затрупа. Той е сгоря, маняк, няма на къче! Бати маняка. Не можа да гръмне качека. Не, ще гръмне. Поздрав с качека. Опа! Дай ма! Бум! Айде, не гърма. Няма такова капсо. Дай на качека. Ще пусна с друг качек, че то не тръгва нещо. Да ска развалям. Дай на качека. Не знам какво става. Ко роеш, бе? Да не роеш за салфетка. Търса качека. Търса качека. Поздрав с качека, чакай сега. Поздрав с качека. Чу са качека. Та-та-та-та-та-тон. Опа! Дай му! Добре, качека.